Хао, сър, поздрави. На търговище, как ще е нощ, бе, Вокси? Само нощ не е. Значава се някакво такова. А, не? Точно изгрява слънце. И изгрява. Ух, какво стана, се ударих някакъв камък и умирам тук. Бац, аз умирам. Къде има храни? Как така умираш, бац? Бац, аз се появявам и съм на едно кръв. Бац, тук са пустени храните, няма страшно. Ма нещо съм се отровил ли? Какво става? То ми взима много демидж. Какво става? Много жален съм много. Къде е водата, бе? Бац, имаме цяло езеро тук. Къде, къде е езерото? Надолу. Умирам. Има и някаква лодка между другото. Край, умрях. Елате да ме спасяват. Как така, бац? Аз тук направо всичко ме се сипа. Нощ през деня. Аз се раждам и направо умирам. О, край, момчета, умря. А, не! Съживих се. Къде е водата, Саш? А, имам. Добре. Чакай. Всичко е наредо. Изпих едни хапчета. Граско, майко. Тук ми беше някакво много инфарктно, момчета. Аз умрях пет пъти. Къща ли скандал се? Добре, сега какво става? Зелята вода, бац, какво става? Ми смисъл, сега съм, не съм жаден. Може да пиеш една сода там, имаш в, ако имаш в себе си. Еми нямам вече. Добре. Добре, сега това трябва да го възстановим, дето ни го, дето ни го разбиха. Да. Къде беше ши... О, ето е шината. Аз взимам шината и отиваме да цепим. Викаш направо почваме, бац. Аз чувам се малко да... тихо. Така ли? Я кажете пак. А, сърна! Чакай, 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 чакай! Кажете го, други хора мислят, че се чувам тихо. Това беше ми един с шината, шо правим? Ой, тук има яко дървета. Добре, никой нищо не казва повече, значи най-вероятно всичко е нали. Дрифт малко нищо, баци къщата ли? Тя къщата си става като цяло просто. Трябва да си сложат материали. Ех, майко! Павен, това. Баци, тук е пъчки. Е, точно в езерото ли падна? Я чакайте тогава. А вие си четири, какво правите? Събираме дъни ли, баци? Мога да намаля другите. И два, да. Чакайте да ви помогна тогава. Я кажете са... Са добре ли е или аз да се усиля? Защото аз сега малко намалих другите, не съм се усилил. Талазо, баце, ами става с къстъм флор покрива. Тоест, когато си направи основите на къщата, слагаш отгоре къстъм флор, става покрива. Добре, чакайте и аз да се усиля малко. Така, са по-добре ли? Как са нещата, мишин? Сега трябва вече всичко да е супер. Така, взимам всичко бац. Има ли място? Напълнихме ли това? Да. Ех, майко. Аз ще взема още една дънера по мене. Ники, ако вземи... Бац, се грабвам как? 300 дънера. В едната ръка и в другата още 300. Аз тук отсеках всичко. Почнахме някаква безразборна сеч. Супер, екстра. А то трябва 93 дънера. Прави ми ги, бе, бац. Много бързо се сече, сега не знам. Направя скандал. Аз не направя да обаче. Аз тук само цепя. Мен ме страда да ни бутнат къщата, бац. Някой те изроби. Само няма да бутат, бац. Нищо не работи, бе, бац. Кой ще ми даде да бута, бе? Не знаеш, Бамби е тук. Такива с по 8 ръце, които бутат. Ще ги оправим с катаните, баци, ще ги направим на 8 ръце за ядене. Ще правим специалитети с 8 ръки.
Аз това дърво, докато е паднало и аз съм отцепил това до него. Супер батка! Бац, после как ги събирам тия дъни? Ми не знам, аз чакам вие да дойдете с това и секът. Знаеш колко съм отцепил? Баци, някакъв... Има ли изрод? Има изрод. О, виждам го, виждам някакъв задник. Виждам някакъв задник. Идвам. Къде си ме, бичага? Ето го. Баци! Момчета, как умрях? Умря ли? Да. Баци, нямам нищо за... Но то там има изроди, бе. Как така, бе? Те трошат стените, бе. Не те изява? О, изчезна. Аз съм на едно... Ела тука, бе, ела тука, бе, жаба! Само не ми кичи. Ники, баци, умря ли? Да, умря. Да, умрях и това е добре. Защото тук цялото самолет ще се събира с всякакви хубави гащи. Неща. Гащи. Вземи си гащи от самолета, бац. Гущи или зайци на едно място, бе, момче? Взимам всичко. Добре, къде е шината? Някъде трябва да има знак за шина, бац. Да, виждам. Знак за шина. Да. Знака за шина, бац. Чай, че тук съм нацепил като за целия китайски народ, от това е пълно ли? Ма носи ги направо. Даже може... Аз мога да направя още една шина за... Да... Точно това шака. Мога да направим още една шина и да стане скандално. Един само да цепи и други двама само да пренасят. Оптимизация тук да стане, да. Еми да. Трябва КПД-то да се дига на 100%. Така е, сега съм си. Даже направо ти носиш едната, бац, аз ги взем от консола. От тук ли? Дай да построим това, където е щупено там. Аз не знам, що чак така заобиколка правя, ама. А тук има нещо. Момчета, видяхте ли катапулти там в дясно? Катапулти? Бац, виж го там. Къде? Къде на къде? Бац, аз имах една идея. Обаче, къде е катапулта, бац? Не знам. На едната стълба, бац. Той между другото, котото е точно май под стълбата. Както го гледам. Да, аз съм под стълбата, аз се строя в момента. А, да, той е горе, бац, затова не може да го видим. Така ли? Да. А идеята на мен ми беше, бац. Да, слушам. Както е покрива горе, да го направим като лятна градина, сам че отгоре. Чакайте, тук има работа. Тук има работа. Лятна градина, бац. Бац, с пейки, с голям огън. Къде се сушат месаците? Чакайте, че не мога да говоря. Къде се сушат месаците? Гори с баци, примерно. Хоп. Дей ме просто. Хоп. Аз ще го направя го после. Хоп. Съм го измислял, още не правя. Хоп. Хоп. Много месаци. Хоп. Маля, тук стана. Много екзотично, момчета. Ех, майко. О, има вече хубави гъби. Баци, тук има ли ете гъби? Хубави да, гъби ли бе, баци? Да, защото предния път бяха тук всичките червени отровни, а сега си... Ники да, габаря ли? За... Като ми говориш за червени, аз точно видях кафяри тогава. Ето ги, баци, тук. Трябва да се взема само... Ех, майко, някакви дъждове и тук е някакъв заекиньо. Това е Великденския заек, тук дойде при мен, момче. Къде са ми тук всичките дър? Аз тук ли? Аз не цепих тук, аз една там бях. Майна. Коразон, не мога да говоря, бац, това е. Хаштаг схема. Само 4 пръшки момчета и имаш една. Не правете. О, тук има някакви дънери във водата. Ето е нашия. Добре, аз продължавам да цепя, тук има 1000 дънера, някой да идва и да събира. Идвам, бац. Направо се наша и най-вок си да пренася и да става скандал. А другата шина при тебе ли? Да, тук е другата шина, съм я докарал. Ники, бац, направо слагам в шина, аз няма да излизам учерено. Направо и Рудолф го връзва отпред и потеглите. Те бяга там, бац. Колко ще продължи стрима? Не знам, баци.
Докато... Не знам докато решим. Нека да сме планирали такива. Планирахме от кога ще започнем. От кога ще свършим. Е, майко. Тук не останаха дърва, момчета. Направо ги сипваме. Краско пра само тежки да са. Сега съм с 300 слушания. Бац, още имам дъня. Да, бац, само да се оправя тук някакви работи. Мога да спринтирам. Ами аз уж го натискам, ама де да знам. Нещо им чуш, че някой път не става. Тук някакви пароли взех. Само в езерото няма да влизам с черната печина. Става между другото, стига да не влезеш много дълбоко. Чакай, чакай! Аз влезнах. Стрима свършва, когато свършат дърветата. Правим полето for real и приключваме. Баци, може би става леко скандално тук. Що? Няма дънери, никви, нали? Дънери има, обаче става така, че в езерото, баци. Всичките дънери са в езерото ли? Бати, как така ще мате в езерото? Какво не мога да извадиме? Стана 5 и 5 с един камък, разбираш? Ма не мога да извадиме шейната ли? Веднага я вадя, момчето. Добре, бе, Ники, аз съм мъчих тук, как я вадя? Къде е другата шейна? Подкарваме. Добре, но съм правил. Това наистина стана до филата, ма казвам ви. Вие си мислите майтап, тук няма майтап и уважаеми зрители. Особено когато сме с Вокси и с Ники. Тук The Forest става полето for real. О, верно мога да летя, бе. Дай му резко с 200 с шейната, бе. Е, майк. Постана, бе. Добре, защо ти ще не ги трябва? Баци, за момент ми показва, че шейната излетява в космоса. Да, баци. Тук дали няма се заклещи? Баци, тя ли полетя и после падна в водата пак. Да бе, наистина и на мен така ми се видя. Някой квичи, момчета. Добре, бе, има ли някакъв ходки, с който да сменям катани, матани? Няко. Има ли примерно с едно да ми е гащи да изваждам в ръката? Какво чакаш тук? Чакай, тук са мазенци. Тук не допускаме канибалини. А, между другото, трябваше да горим телата, защото мисля, че ги привличаха други. Чакай сега, защото... Съм много уморен, баци. Трябва да отида да седна. Уморих се като жала. Така. Маняка как е, бе, баци? Или по-скоро майнака. Всеки път майте бъркам. Извинявай. Тук поправям някакви неща. Къде има пейка, момче? Близи, бе. Момчета, инсталирах се във вратата. А, не, всичко е вратата. Какъв то вятър, бе? Аз съм толкова бавен, че не мога да стигна до пейката. Баци, топата си ти подавам. Също не мога да седна, бе. Аз сядам, обаче нищо не става. Не ми се зарежда стамината, бе. Пейката не работи ли, бе, паци? Пейката не работи. Дефект на пейка. Не, нещо се бъгнах аз. Аз откакто почна играта, нещо се бъгна. Тия... А може ли да станеш? Изпих, чакайте, изпих някаква бутилка. Изпих някакъв алкохол и нещата се опрех. Всичко е наред, всичко е наред. Домашни бутилки, паци. Влади, добър вечер на тебе. Грас Купър, бяколата се лече на височина. Майнака много е подвеждащо, баци, това не знам защо. Да се построи. Става единица и всеки път като го видя, не знам дали знаете момчета и момичета, но първата и последната буква на една дума, ако са
така както трябва, другите букви дори да са разбъркани, може да почти може да четете и без проблем. Защото мозъка така анализира нещата, че... И това е, има такива думи, които са някакви подвеждащи. Абе, и двете шини ли са там, бе? Добре, тогава аз да подцепя малко, тук че няма никакви дънери. Изобщо. Другата къде е? Ми не знам, и двете са при вас. И даже има и дънери в тези бас. Запали си гащите. Чакай. Поздрави на тебе. Тя колата почти готова. По-скоро камъните са проблем. Ми, ако кажете, то тук, понеже има 3000 дънера. Тук всичко е камъни. Камъняк. Ако кажете, спирам да цепя дънери и почваме да събираме камъни. А имаме ли шейна за камъни, между другото? Или няма такива екстра? И камъните са тук, мисля, че. Те всичко е в камъни, бац, но няма нужда от шейна. Чакай, че да си слоя и другата слушалка и направо да се закарам наистина в гората, бе, уважаеми. А, така, бе. Тия дръва, като се удрят, не се едно се удрят до мен, искам. Как така се чувам тихо, бац, да увеличавам? Не, не, дей ти да увеличаваш. Ако се чуят тихо, наистина, кажете, аз ще го увелича. Че той Дискорд да има някакви хиляди проценти там и мога да си игра колкото искам. Кажете, ако Вокси е тих или ако Ники е тих или ако аз съм силен или ако нямате гащи. Кажете да направим нещо по въпроса. Кво става? Голямото прибиване. Щупи крак. Трябва да направим парапет тук на тая кола. Не знам, че ето нас... А, вижте... Ники баци долу двама. Малко си ги намалил в повече май. Ма правиме го, бе. Долу батка ли има, бе? Чакайте сега. Вук си, я кажи нещо, бе, баци. Еми, баци, нападат ме и умирам. Това е. Добре, защо става така? Как ще ти влагвам играта? Усилих ги малко. Кажете се. Идвам, баци. Идвам ги, баци. И аз идвам, баци, и спасителя. Помните ли от миналия стрим? Трябва да не спасителя идва, баци. Айде. Само да не ми падне пак станината на нула, защото ще откача и ще... Е, какво стана, момчета? Защо умрях? Как бе, баци, аз съживих. Аз имах още... Не, не, не. Еми, защото се случва е така от време на време. Само няма и блъскаш тук стената, бе, 6 ръце. Ела тук, бе. Ела тук, бе. Куец, куец. Е, майко. Айде, танци. Чакай, само не посягай така, мисцици. Така... Тук мога да поправяме... А, така... Трябва много да поправяме с тая... Тия да им взем ли телата? Взем го на тоя, дайте да печеме някъде тела. Къде е огъня за телата? Ей, тук бац има един. Защото... То май ги привлича наистина. Пламна. Там обаче оттрепах още един. По-скоро още една. Аз докато дойдам, чета. Бе, важното е да дойдеш. Направим впечатление, че преди като ги запалиш, бати, с горящата брадва, да. Умираха веднага, сега не умират. В смисъл, трябва няколко пъти да ги палнеш. Явно да. Може. Затова имаме катана, Ники. Да, ама ти нямаш бати. Нямам, момчета. Е, как така, бе? Ако искаш да мина тук да ти я взема, бати, аз съм бил до пещерата. Чекайте само, че... Ми се перецам. Еми аз нямам баци, нали сейфа ми замина. Така че... А тук сега какво става? Баци, поставяш ме пред дилема. Ма ти как ще му я вземеш, баци, като ти не мога да носиш две в тебе? Моята другата е франчицата, която де факто аз още не съм я взел, баци, защото не съм дошъл. О, да. Еми добре, не знам. Не знам, не знам, ти си знаеш, баци. Ники... Да. Правят, баци. Ники, давай да ходим, да имаме знаеш колко дънери там. 3400. Хваща и другата шейна и 400 там. Лошото е, че в те пещери тук ни чакат... Са ще е пълно... Само, че сега има изроди, баци, там, да. Да, да, да. Да не умреш като жала. И то по 20 крака изроди, баци. И ти си без гащи там. Аз съм без гащи по... Тежко ще е, не знам. Обаче си пускам блокбъстър и виждам всичко. Тук няма никакви дънери, момчета, ниче. Ако имаше да вземе някакви, ама то няма.
бац, ти си не плаче фъгаластикито, какво става? Що ще плачеш, бе, бац, не дай така. Великден е тук след някакви минути. Не трябва да се плаче. Трябва да пееме тук. Пести. Само няма да пееме, защото всички ще изтръгнат от стрима. Вокси, какво стана, бац? Баци в пещерите са. Вокси е на лов за катана 2016. И тук има... Е! 8 изрода. Само аз минавам... 8 ли, бац? Скромно ли? Направя, бац. Между другото, добра идея ще да разчистиме тези дедери. За... Прав си, прав си. Какво, с... какво казваш, Ники? Да разчистиме дънерите, баци, защото пречат същините като минаваме и става катастрофа. Да, защото. Не дънерите, ами те, как се казват? Абе, а ти мога ли кичиме на това, бе? Не мога ли кичиме? Я да правя. Пробувайте. По-скоро. Ако ги дръпнем... Мочите всичко наред ли, ако мина е така елегантно, без да покарам? А, ако ги дръпнем нагоре... Майко... Как да си тръгна? Какво стана, бе, Вокси? Всичко наред ли? Ми баци, като ти подгонят 10... Не е наред, значи не е наред. Тук си катеря по пещерите, по скалите вътре. Илиан Геймър, поздрави на Бургас, баци. Стара Загора, тъфи, тъги, тъги 2013. Момчета и момичета, поздрави на всички от всякъде. Сега ще почнете всички да пишете някакви градове. Няма да мога да ги изредя. Благодаря ви много, че сте на стрима. За мен е огромно удоволствие. Тук споделяме последните минути преди Великден, последните минути на април месец. Изобщо забъркване. То вярно, че утре е 1 май, баци. Баци, утре е ден на труда. На труда, на Великден, много добре. Утре е стан неща. Аз тръм, въпреки че е тъмно. Ники, баци. О, тук има, да чакай да взема кокалите. Колко кокала трябваха за армор? 3000? Поне 10 и... И какво? 4-5 от тия... Как се казваш, баци? Дрехите. А чакай, а къде ги държиме тия кокали в това? Като си отворя това, аз не виждам никъде... А, да, да, да. И какво? И пръчка. Ама не, трябва не, да е апгрейднат. Дреха, баци. Парцал. Парцал. Ех, мойко! Ники, взех ти катаната, бац, с 380. Изрода за мене. Що е толкова тъмно, бе? Тук е много страшно, бе, мене не е страх, бе. Бац, само сам... няма да те е страх. Само това се прибера сега, бац. Мога да взема и... Те светят дънерите на тъмно, бе. И фенер, бе, жмурко. Мале, то как претърча. Какво става, Ники? Майко. Много ли са? Ще се оправиш ли? Изкараме къл, баци, по-скоро. Не, че съм много. Добре. Казвай, ако имаш нужда от подкрепление, за да не даваме... Нещо се струши. Струши се? Да, баци, аз умрях. Не. Само се разрушава, не искам да слушам. Само не искам да чувам за никакво разрушаване, баци. Ех, майко. Дай ми фаструктурата. На Марс ще седиме картофили, бе, баци. И ти ли си гледал марсианец? Мале, тая много квичи, бе. Баци, идвам след малко. Има време, има време. Някаква жена ли те уби или... или да, една жена. Имам чувство, че се срутиха и някакви стълби между другото. Отмъстих, баци. Тук поправям. Не, баци, само тоби не искам. Май не са... Никакви... Нищо, всичко е наред, баци. Всичко е наред. Супер. Чакай се. Пиксели се. Съживявам те. Исках да проверя, че всичко е наред, да няма някакъв изред друг. Отивам за още е такова. Дръва. Всичко е наред. Всичко е наред. Вокси Pixel Ace ти праща едно... Е, майко! Да, път си видял го. Аз доставам още по-интерактивно. То вънка е нощ, така ли? Между другото да кажа на всички зрители сега, защото може да има такива, които по-рано не са били на стрима. Ако имате някакви идеи за съб
емотиконка и особено пък ако имате идеи, можете да направите такова нещо. Пишете ми във Facebook страницата, пратете ми нещо или пишете ми само, ще се радвам. Скоро може би ще чукнем 25 съба. И трябва максимално бързо да сложим, защото много бързо изтичат на хората. И трябва максимално бързо да сложим емотиконите, за тази цел трябва да имаме готова. Готови две. Затова ако някой разбира от Photoshop и е някаква батка, да пише. Ники, бати, ти мъртъв ли си или само така? Не, не, как? Спасителя ме спаси. Никола, спасителя, баци, що ме тук всичко е наред. Баци, емотиконка, някакви гащи. Той има, лоу маняк. Гащи има. Има гащи и има моя фейс. Мисля едната от новите да е Адриана, обаче другата каква да е? Не знам. Стикито яво, покажи гащите, баци, на... Стики, на лоу маняк. А Ники, що толкова малко ден е ли? Ами аз не мога да ги видя там, то е супер тъмно. Аз на това, на което съм пуснал, те направо света да. Ники, баци, помниш ли блокбъстър? Да, помня го, само че на мен блокбъстър Warm е доста по-приятен. Да, не, смисъл, блокбъстър Warm е за зимния, който е за пиздуща пада. О, тук и Бамби е тук на купона. Ма наистина няма много ден ли вече, ние сме някакви супер машини. Тук някой кълца ли? Вокс идва ли? Идвам с 8 катани обче. А възможно ли е баци да ме дадеш катана в тебе? Как да не е възможно? Баци, аз ще взем... Да се почувствам малко по-сигурен. Доста по-сигурен ще се чувстваш. Малко по-безопасност. А ти къде трябва да оставиш? В къщата ли, баци? Баци, Влади, утре от 10 часа, едва ли ще бъдам бъдам бъдам. Тук има някакви изроди, момчета, пригответе се. Три. Квичат, квичат. Тук някой замахва, само няма да замахваш, пичага. Трима има. Един по-малко. Сега ще ги направя. Чакайте, че се уморявам като жава. Баци, трябва вкъщи да влезем, за да ти я дам. Чакай да забия това хора. Момчета, елате бе. Идам, баци. Един, а, те си сбиха един друг, бе. Добре, направи ги тримата. Добре, Ники... О, ето ги бац. Само, че нямам хапчета. Има ли някъде хапчета, бе, момчета? Няма хапчета, бац. И как се лекуваме? Трябва да се заседиме. Да, алоэ вера, какво беше там още? Алоэ вера е едно оранжево, бац. Черпи една вода. Та батка тук нищо не ми хареса. Ники, баци, как да стане? Ама, само в къщата няма... Баци, умирам, разбираш ли? За презентацията по IT ли, бе, Ники? Тук има някакви на входа. Оставих ти катаната е тука, баци, на Weapon Placeholder, защото няма... Чуете, че аз съм много уморен. Взимай, защото умирам. Чуете, ще ни разбият това. Взимай, ще взема тялото. Тялото си взема, баци, раницата. Айде, направих и тая. А то, що е вътре, бе? Защото ми дойде на гости, баци, аз го направих. Баци, само няма да идваш на гости тук, бе. И тук, всичко е скъртено. Учете, всичко е скъртено. Само не ми диша и така тежко. Какво викаш, Ники? Аз се развилнях с катаната и направих всичко. Не ли друго нещо за поправя? О, има. Мога да взема малко фока или така. Някой... Ма той е жив, бе, момче, той оживя вътре, бе. Ела тука, бе. Готово. Баци, дискотека ли правите вътре, бе? Баци, чай, че разбих цялата къща тук с... се развъртях с катаната. Ами той, баци, е някакъв жив тука, разбираш? Сега го оправих. Айде навънка. Не, майко. Още някой квичи. Чуете ли ги идват? О, идват. Да, да, о, да, те идват супер много. Добре, бе, аз съм гладен, няма хапчета, умирам. Аз имам хапчета между другото.
Дай, подай тия хапчета там, бац. О, аз умрях, момче. Направо от една тупаница. Къде си, бац? Ими а, тук. Дяхте. Аз го спасявам, Ники, спокоен. Добре, добре, добре. Правям. Момчета, аз умрях. Е, то много скандал, как така? Давай, те много се появиха, бе. Ти ме съживи, бац, имам, аз съм пак умрял. Или по-скоро съм на едно кръв и нищо не виждам. Е, сега вече ме умрях.